15 договора вече са сключили Сдруженията на собственици на панелки в Добрич и Общината по Националната програма за енергийна ефективност. Това заяви за телевизия Добруджа Живка Митева, главен експерт в отдел програми Инфраструктура и околна среда. Подписани са и 9 тристранни договора между Банката за развитие, Общината и областта. Сградите са общо взето, не мога да кажа, че има някаква концентрация в районите, но преобладават на Русия примерно 49, 53, 55. Това са сградите, които така ние си наричаме помежду си тип кубинки, които са високите. На Дружбите има също сгради, на Балик също има. Сега предстои да подпишем и тристранния договор за сградата, която е по Максим Горки, по Марин Дринов също имаме сграда. До момента има регистрирани 35 сдружения на собствениците. Процеса на реализацията на самата програма е такъв, че първо трябва да се оформят документите за регистрацията на тези сдружения и след това, когато вече те направят своята регистрация в агенция по Булстат, тогава попълват и втория пакет от документи, с които заявяват желанието си за участие в програмата. И този пакет се казва заявление за интерес и финансова помощ. За да се регистрира самото сдружение, според закона за етажната собственост, е необходимо съгласието на минимум 67% от собствениците на идеални части. Но в последствие, за да може да се кандидатства в самата програма, там е необходимо 100%-овото съгласие на всички. И когато не всички от живущите са членове на ново сформираното сдружение, значи тези хора попълват една декларация, с която дават съгласието си. Първо да осигурят достъп до апартамента си, за да може да бъде извършено обследването, и в последствие втората точка на декларацията е, че дават съгласието си дейностите, които бъдат предписани вследствие на това обследване, да бъдат извършени и в техните самостоятелни обекти. Отговори на вашите въпроси по програмата, изпратени до редакцията ни, очаквайте в новинарската ни емисия в понеделник. А подробна информация по програмата можете да откриете на страницата на Община Добрич, рубриката Актуална тема, проект Енергийно обновяване на българските домове.